През следващите минути ще си говорим за една интересна идея за спомен от София под формата на пощенска картичка. Защо ви казвам всичко това, ще разберете сега от моята гостенка Сибила Керелезова, на която казвам здравейте. Здравейте. Госпожо Керелезова, разкажете ни сега защо и какво представлява тази пощенска картичка. Всъщност, вие сте създали един културен пътеводител на София. Разкажете ни повече. Ами, изданието, което виждаме тук, се нарича Best Regards from Sofia, което в превод означава най-добри поздрави в София, от София, но има една игра на думи, нали, на английски се пише с D, regards, на български с T. И също се получава думичката арт, което е изкуство, а пък самото издание е пътеводител на галериите в София и е в пощенски картички. Много интересно. Ето сега ще имат възможност нашите зрители да видят и точно как изглежда отвътре. Какво включва? Изданието включва 11 галерии, които са илюстрирани от мен, като на всяка страница е перфорирана и илюстрацията може да бъде откъсната и да стане на пощенска картичка. Защо точно пощенски картички? Ами, смятам, че пощенската картичка носи един особен сантимент и когато човек иска да си запази спомен от дадено място, това е много по-добър начин от това, например, да пуснеш стори в Инстаграм или в някакъв начин, нали, с цялата виртуална комуникация, която в днешно време е много популярна сред младите, се губи физическия допир и реалното емоционална среща с нещо. Да, казахте, че се губи физическия допир. Всъщност, пощенските картички бяха модерни, ако може така да ги наречем, по-назад във времето. Това някакъв начин да се върнем към миналото, да го възродим ли? Ами, не бих казала, че завръщане към миналото, колкото желанието да запазиш нещо в физическата му форма. И миналото не е нещо лошо, всъщност. И да, бихме могли пък и да го приемем и така. А как се зароди самата идея? Много е интересна. Ами, миналата година аз се дипломирах от Техническия университет с специалност инженерен дизайн и там дипломната ми работа беше на тема пътеводител на София. Аз бях направила един пътеводител, който беше така доста подобен, с мои фотографии, които могат да бъдат откъснати и, нали, да се изпратят. Направих го в един малък тираж. Моите приятели много го харесаха. И аз направих тогава проучване и разбрах, че такова издание, пътеводител на галериите в София в пощенски картички, всъщност не е правено. А пък аз имам така един сантимент и любов към галерии, към изкуство, нали? И се представих, че било много хубаво да има такова издание, което да казва на хората, ето в тези галерии може да видите това и това. И няколко месеца по-късно всъщност видях един конкурс от Национален фонд Култура, програма Творчески инициативи, която е насочена точно към подобни проекти. Кандидатствах и чрез фонда успях да осъществя изданието. А към кого е насочена идеята? Има ли възрастова група изобщо, към когото да е насочена или към всеки, който желая? Ами, мисля, че няма възрастово ограничение, но е насочено както към местни жители, така и към туристи, тъй като е двуязично. От едната страна на изданието текста е на български, от другата на английски. И е насочено, нали, както към жителите на София, които биха искали да се запознаят по-добре с сцената за изкуство, така и към туристите, които посещават столицата и имат, нали, желание да обикалят насам-натам. На мен би ми било интересно да ми разкажете повече за съдържанието на самия културен пътеводител, но преди това да ви попитам защо точно на галерии се спряхте? Ами, поради причината, че аз много обичам да посещавам галерии. И съм забелязала, нали, в последните години има така един известен подем в сцената за изкуство в София. Нали? Има много галерии, много художници, показват се неща. Но ако човек не търси конкретно такава информация или пък не се интересува, тази сцена остава по някакъв начин скрита от него. И всъщност видях така един проблем, да кажем, който може да бъде решен чрез подобно издание. А на мен, както казах, би ми било интересно да ни разкажете малко повече за съдържанието, за галериите. Да, ами изданието включва 11 галерии, които са така важна част от културния пейзаж на София. Всяка една от тях така изгражда тази сцена за изкуство. Включени са Националната галерия и всички нейни филиали, Софийска градска художествена галерия с нейните филиали, както и галериите на Съюза на българските художници и галерия Академия на Националната художествена академия, където аз в момента уча графичен дизайн.
За галерия Академия бих могла малко повече да ви разкажа. Там се организират най-различни изложби. Ежегодно се правят изложби на дипломиращите се студенти, които са винаги на много високо художествено ниво и могат да се видят много интересни неща там. Това ли е за вас една от най-важните? Със сигурност всички тези галерии, които показвате, са важни и носят много история с себе си, но коя според вас от тези 11 е най-впечатляващата и носеща най-много история и дух? Ами, не знам дали бих могла да кажа коя е най-важната, защото нали, всяка една от тях играе своята роля в формирането на пейзажа на изкуство в София. Но ако говорим за история, например, Двореца, Национална галерия, филиалът Двореца, има нали, съответно своята история. И мисля, че това е едно от местата, които е така... Си заслужава да бъде посетено. Заслужава си да бъде посетено. Защо е нужно да има такъв тип пътеводители на столицата ни? Ами, за да може да се свърже аудиторията с сцената за изкуство и да може да се направи тази връзка между художниците, галериите и хората, които потенциално биха имали интерес. Освен това, на повечето пътеводители живота е доста кратък. Нали? Те се използват за справка и впоследствие биват забравени. Но концепцията на това издание е именно неговия живот да бъде удължен. И затова нали, той е в пощенски картички, защото нали, след като човек отиде, разгледа съответните места, може да вземе изданието, да си скъса картичката, да изпрати на приятел нали, като препоръка или пък да си я запази за спомен. Но нали, по някакъв начин това му позволява да достигне до много повече хора, отколкото е тиража. Защото, например, ако имаме тираж от 1000, както е в случая, с 11 картички, то може да достигне повече хора. Да, и по този начин повече хора да научат, да знаят и да решат да отидат да посетят, а и по този начин да им бъде провокиран интереса да отидат да го направят. Има и нещо друго. Нали, когато, примерно, идват туристи в София, те естествено посещават най-известните паметници, както, например, Александър Невски, който е включен като илюстрация, нали, но всъщност музея за християнско изкуство. Нали, там има много силен поток на туристи. Но, примерно, има галерии, които са малко по-малко известни, например, като галерия Дечо Козунов, която също е включена в изданието. И когато човек вземе това издание нали, от съответната галерия, която е по-известна, той може след това да реши да посети и другата. Тоест е така начин да се привлекат нови посетители. Да, колко време ви отне изготвянето на проекта? Ами, няколко месеца от ноември насам. Работя, като започнах първо с фотографиране на обектите, после изготвяне на концепция, илюстрации, съгласуване на галериите с текстовете, които са в изданието, са съгласувани с галериите и така. Да, това, което трябва да отбележим е, че всъщност и снимките, които са вътре, са правени от вас. Да, илюстрациите са мое дело. Те са почти всички са на фасадите на сградите, като нали, първо съм ги фотографирала и след това на база на фотографиите изготвих илюстрации. Бързо ли се правят такива снимки, за които смятате, че ще останат, ще се разпространяват? Това беше ли ви едно от големите притеснения? Как точно ще се получи или не? Ами не, то когато си дойде вдъхновенията, така да кажем, не... разбира се, трябва да се прави с внимание, нали, да се покажат важните неща и да е красиво и да е привлекателно, но да не е заблуждаващо. Нали, има така известни предизвикателства, но пък това е и хубавото на работата. И по този начин, аз пак отивам до това, но по този начин се провокира и отново вниманието на хората да отидат да посетят тези конкретни места, които са представени и сигурно и за това трябва да се мисли, когато се прави една снимка. Да, със сигурност трябва да бъдат представени, така че на човек, когато го види, нали, да му се иска да отиде. И нали, затова пък има и текстове нали, вътре в изданието, които казват, ето в тази галерия може да видите това и това, това е историята на сградата и така. Нали, то няма много място, така да кажем, да изпишем, разбира се, цялата история на сградата, но в основни линии е изписано и така би следвало да привлече вниманието на читателя. Как човек може да получи такава книжка? Доколкото разбрах, те се разпространяват безплатно. Ами да,
нали, тъй като е по проект на Национален фонд култура, в проекта е заложено да се разпространяват безплатно. Изданието се разпространява във всички галерии, включени вътре от 18 юни. Могат да го намерят желаящите в галериите, както и в туристическите центрове към Столична община на Ларго и на Софийския университет, както и някои други обекти. Имаме уебсайт към изданието, на който съвсем скоро също ще бъдат публикувани. Ще бъде публикуван списък с всички обекти, на които може да бъде намерено. Имате ли някакви други идеи, свързани с такъв тип проекти? Ами да, всъщност смятам, че това издание, нали, то е насочено конкретно към пространствата за изкуство в София, но то би могло да бъде разширено и да се направи такъв подобен справочник за, да речем, всички знаменитите места, които нали, могат да се посетят в столицата, защото има много красиви сгради, които биха могли да бъдат илюстрирани по много привлекателен начин и съответно да се привлече интереса, както нали, не само към галерии, но и към музеи и изобщо всички знаменити културни институции. И със сигурност най-вероятно има и такива, които имат много голяма история, но не са толкова известни и които си заслужава да бъдат описани и да бъдат посетени. Да, както нали, споменах, например, галерия-музей Дечко Узунов, който музей се намира в неговото ателие. Нали, той не е толкова известен, но пък се заслужава да се посети. Защо е важно да поддържаме, да предаваме българския дух, свързан с културата ни, с историята ни? Защо е важно да се правят такъв тип неща? Ами, важно е ние като българи, разбира се, да познаваме своята култура, да се интересуваме от своята история, а пък и е хубаво и човек да се интересува от изкуство, нали, да отиде, защото изкуство е някаква духовна среща с нещо, нали, не е просто да отидеш на галерия, на музей, нали, но нещо ти предава, нещо научаваш, тъй че, да, важно е. Много ви благодаря за гостуването и за интересния разказ, свързан с новия културен пътеводител на София. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.